Здравейте, приятели! Аз съм Цеко и това е един малък хаус билд на къща. Нека да започваме. Ще сложим 7 блочета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Започваме с платформа 7 на 7. След това запълвате. След това отивате от някои от двете страни и тук преди това блок слагате 4 и тук 4. Затваряте и запълвате. От противоположната страна на същите места, но по 3 блокчета. Запълвате и така. Вижте как се получава. Причина на марката на Chevrolet. Така. Сега да направим малка врата. Така. Сега. Във всеки го слагаме 3 блокчета височина. Стой малко. Не от тази страна. Бърках се. Това е четвърката. Значи тук правите врата. И... Не, стойте. Тази врата не е тук. Тук правите врата. И пак така, в корнера, всеки корнер или ъгъл, правите 3 блокчета височина. И сега за тук, само ето тук, тук няма да слагаме, направо слагаме ето тук и ето тук. Сега виждате, имаме това, даже тук, след това, тук слагат от страни по едно блокче, издига 4, 1, 2, 3, 4, идвате насам и затваряте. Същото направете от другата страна, където е входът. Всъщност... Да. Не така. Точно така е. Да. Така. След това от тук. Тук слагате около planks. Да, тук се получи така, както си мислих. Трябваше ето тук. И вътре слагате около planks. Така. Тук. Правите 3, за да може да имаме врата към нещо като балкон или веранда. Тук слагате така. И сега го запълнихме, сега запълваме тук. Тук. Така ги правите догоре. Обаче, не, обърках тук 2 и тук 2. Ето така. Така. Продължаваме. Така, тук. И след като приключите с това, започваме с прозорците. Значи тук ще има, тук ще има, тук ще има, тук, тук и тук. Сега слагате прозорците, т.е. glass pane. И след това отгоре над прозорците, ето тук на горния блок, слагате трапдор на всеки прозорец. И така. Добре се получава сега ето тук. Слагате ето така glass pane. И ето тук. Ето тук слагате така. Тук слагате дърва. И тук само свързвате с glass pane. Също направете от другата страна, но
без да слагате други блокове, а само запълвате с Glass Pane. Така. Добре се получава. Сега започваме с покрива. Слагате тук. Така. Правите същото от другата страна. И след това, откъдето решите, правите си стълбчета, на които да слагате стълбите. Направете същото от другата страна. Може да съм преглъхнал нещо, не знам защо. Така. Така, сега тук. Опа. Слагате тук каменните стълби. А тук отгоре ще сложите Cobblestone Slab. След това свързвате това тук и слагате Oak Slab. След това слагате така. И така свързвате додолу. Така. Направете също от другата страна. Така. Така, готови сме. Сега, за тази част тук, так, правите го по същия начин. Така. Правите си тук стълбчетата, на които ще слагате. Така. Правите така. И свързвате. Да, извинете, че забравих. Cobblestone Slab, Cobblestone Oak и така. И свързвате. Набре също от другата страна. И сега ще няма скипвам. Така, тук същото. Единствената разлика, че от тук са 1, 2, 3, 4, 5 блокчета, а от тази страна са 4 блокчета. И са от тук е широко 3, е 4, а тук е широко 3. Така че остава на едното са 2. Ето го. Остава тук 3, но на това остава 2. Така, Cobblestone Slab. 3. Oak Slab. И свързвате. Направете също от другата страна. Така. Вече сме готови с къщата. Сега остана само да направим интериора. Така. Значи, то ще трябват дървена врата. От тук ледър, чест, крафтинг, печка, торч и легло. И картини. Така. Да, стон ми трябва. Преди това не трябва. Ще сложа вратите. Само да сменя времето. Така, и ще ми трябва това. И сега, тук. Напред също от другата страна. Запълваме всичко. Като не оставяме място за покрив. Ето тук ще запълним, ще направим всичко с
cobblestone. Но ако ви е по-лесно или не ви се разправя да печете с cobblestone, за да го направите stone, използвайте cobblestone, както ви се решите. Сега, за втория етаж, ето тук, слагате 2 купчета повече, побиете тук и слагате ледър. Отивате горе, тук запълвате това, запълвате това, правите тук прозорец, леглото се пада тук, така. Това е сега след малко, сега отивам да го правя. Така, да. Така, отивам тук. Това не ми трябва. Swap. Glass pane. Trapdoor. Слагате така слабовете. Trapdoor. И Glass pane. Направете същото от другата страна. Слагате купчетата. Слабовете. Trapdoor и Glass pane. Така. Това го махвате. Повече няма да ви трябва. Имате тези неща. Хоп. Хоп, паленка. Така. Ето тук. Тук съм объркал нещо. Тук нищо не съм объркал. Тук съм объркал, може би странно. Тук. Не, тук не. Значи правите така. Така. Тук разрушавате едно. И вече всички честове се отварят. Така. За фърнаси, за печките слагате така. Така, хоп. Ако искате, тук. Така. Ще ви трябва също и това. Така. Ето така. И ето това. И Brew Instant. Ще сложа така. Вижте. Нали супер. Така. Така. Айде и горе ще сложа торчове. Аз между другото не сложих торчове. Тук. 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 Отиваме горе. И слагаме тук. Тук. Тук и тук. След това взимаме букшелфовете и тук отзад така. Така. Всъщност тези торчове ще ги махна. Е така. А торчовете е така. Хоп. И торчовете ще ги сложим ето тук. Но тези няма нужда. И нами това е. Надявам се да ви харесва къщата. Виждате какво представлява. Това е смятам да е епизода. Абонирайте се, харесайте, изподелите и до скоро!